Здравейте, малки приятели! Днес ще ви разкажа една невероятна история за това как Бог създаде всичко около нас – небето, звездите, животните и дори нас самите. Готови ли сте да чуете как започна всичко? В началото не е имало нищо. Всичко било тъмно и празно, но Бог решил да създаде свят, пълен със светлина, красота и живот. Първия ден Бог казал: да бъде светлина. И веднага тъмнината се превърнала в светлина. Бог нарекал светлината ден, а тъмнината нощ. Така минал първия ден. Втория ден Бог създал небето, високо и синьо. Той го направил, за да раздели водите горе от водите долу. Третия ден Бог казал: нека водите се съберат на едно място, а земята да се появи. И станало така. Земята се покрила с трева, цветя и дървета. Всичко било зелено и красиво. Четвъртия ден Бог създал слънцето, за да свети през деня, и луната, за да свети през нощта. Той е поставил и звездите, за да украсяват небето. А петия ден Бог създал рибите в морето и птиците в небето. Морето започнало да кипи от живот, а небето се изпълнило с птичи песни. Шестия ден Бог създал всички животни, от малките мравки до големите лъвове. И тогава най-накрая Той създал хората, мъж и жена. Бог казал: ще ви направя по мой образ и подобие, вие ще се грижите за този прекрасен свят. А седмия ден Бог погледнал всичко, което създал, и видял, че е много хубаво. Той си починал и благословил седмия ден като специален ден за почивка. И така, деца, Бог сътворил света, пълен с чудеса и живот. Ето така започнало всичко. А сега, когато погледнете небето, дърветата или животните, ще знаете, че всичко това е създадено от любовта на Бог. Какво можем да научим от тази история? Да ценим света около нас и да се грижим за него. До следващата приказка, приятели!